Добро утро, уважаеми зрители! Ние сме Ицака и Павел Колев, а вие гледате Лотарята с касови бележки на Националната агенция за приходите. Привет и от мен! Две страхотни награди очакват своите притежатели, затова без да губим време, стартираме разбъркването на регистрираните в днешното теглене. Първата награда, за която играете днес, е един огромен и интелигентен 43-инчов телевизор. Толкова интелигентен, че дори не ви е нужен дистанционно, за да го управлявате, а може просто да го напъцвате с гласови команди. Освен това, телевизора ви позволява да записвате любимите си предавания на външен хард диск и да ги гледате, когато пожелаете. Ето това страхотна функция в случай, че искате да, да знаете дали печелите от арета сте на работа и не може да ни гледате. А добрата новина е, че имаме още няколко супер телевизора, за това ако не днес, то можете да се опитате да спечелите един в някой от следващите теглини. Единственото, което ви трябва са касовите бележки от вашите покупки и регистрация на kasobon.bg. Павка, мисля, че е време вече да видим кой е който ще осребри едно малко парченце хартия и ще го превърне в 43-инчов телевизор. Това е... Цък, цък. На Борнусо Зова от София с сума 3 лева и 80 сотинки. честител. Честите и от мен, ето това наричам късмет аз и сега да видим кой ще вземе месечната награда от 2000 лева, стартираме разбъркването отново. Не забравяйте, уважаеми зрители, че всяка регистрирана бележка от часа в тегнете е за три награди. За седмичната, за месечната и за годишната награда от 50 000 лева. А броят на бележките, които можете да регистрирате, е неограничен. Само ги пазете или ги снимайте с телефона си, защото ако ви изтеглим, ще трябва да представите Павка, отново нямам търпение да разберем кой ще грабне 2000 лева днес. Ти си на ход, натисни стоп бутона, напрежение. Пауза. Цък. Цък. Ю Гешева Петрова от Плевен с сума едно левче. Честито! Честито и от мен. Напомниме, че според закона всички награди в нашата лотария се облагат с данък. С здраве да си харчите парите. Това беше всичко за днес ще се видим следващия понеделник, когато още един от вас ще украси си с 43-инчов телевизор. Довиждане и нека късмета бъде с вас. Чао!